И здравейте, хора, аз съм най-кондесено, с мен е Алекс от MTigers BG Gamers, а днес сме с поредния епизод на Overwatch. Айде. Сега е скип матч още, ама... Окей, почваме. Traveling to Volskaya Industries. Аз ще бъда... Така, закривам си очите и почвам да места из героя, с който се падна последно, с него играя. Нямам си никаква представа. В момента хора, аз съвсем честно не гледам и не знам какво правя, но да кажем... Build them up, break them down. Моля ви, втори опит, Торбион не мога. Добре, ай. Да приемем, че ще бъда Мей. Хора, Мей. Не. Ако можеш да играеш, е ужасно силно. Така. Така да скъсим знаменцата. Gather some valuable data on this mission. Боже мой. Не. Да знаете. Ех, убихаме. Окей, сменим героя на всяко убийство. А, този път пак ще бъде така. И сега се паднах с Бастион, окей. Да знаете, съвсем честно не гледам. Защото, за съжаление, не можете да ме виждате. Обаче скоро ще можете. Така, с Бастион по-възможно мога да правя килове, но да кажем, че не е най. Ех, окей. Сега съм с... Опа! Рипър. Уф, обърках бутоните. Нямам си никаква представа, в смисъл. На този въпрос не мога, за съжаление, ти отговоря, защото не знам отговор. Хора, така всеки, кой търсим. Не. Но, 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 kill me, no, kill me. No, kill me! Ай! I say no, no, kill me. Закривам си очите. Да, знам. Окей, хора, сега съм с... Кой съм? Never stop fighting for what you believe in. Taking the point. Don't worry, I got it. Ще съм Мана, не знам защо. Не мога да играя с нея. They've got a teleporter. We've got to find it. I've seen where you're going to live. Така, някъде някои, които я мога да оцеля. Едно ключе. Не, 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 не.
Аз съм безнадежна жертва. А хора, тук е Джункрат. Get back in the fight. Тука дива ли е? Нямам си никаква представа. Не, не. Ами... Сега... Герой, с който ще бъда е... Окей, Генджи. Късмета не бил на Генджи. Нямам си на представа, защо той. Ами, си са средна работа нещо. Това беше необичайно бащан да не забележи с Трейсър. Не забравяйте да се абонирате за канала на MTGRSBG Gamers. Линкът е долу в описанието. Така че погледнете описанието. Да. Ако искаш, после провери. Не, не, къде се хвърлих, защо? А, не, тук се продължавам с... Всъщност, обещал съм нещо, така че ще го изпълня. И следващия герой, с който ще се падне е... Това не може да бъде! И късмет има човек! Джункрат. Абе, не, изчезли! Следващия късмесия е. Нямам си една представа, кой е това. Let's get you back out there. О, мерси. Какво направих? Не, това е по-добра. Не. Не, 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 не. Добре, следващия. Кой ли е това? О, Роудхог. Си Ханзо. Ела ми тука. Ела ми сега капесна. Най-а стане тъй. Ще стане по моя начин. Амаха. Роудхог.
Ами, сега ги заобиколя. Ама много, много, много да ги заобиколя. А. Не, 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 това не трябваше да се случва. Хил, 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 хил. Той е тъп. Не! Казах не! Вие сте тъпи! Не, не, моля те, дива, моля те. Моля те, айде сега, приятелите, ми са, а. Айде, айде, моля те. Не. Окей, следващия късмет ли е? Добре. Вие знаете в кой съм се паднал, аз не. Окей, Люси. Значи до сега мисля, че направих 2 хилъра, един танк. Воу. 10. Айде, не мога от села. Нямаш танк, това беше. Taking the objective. И последен сигурно ще бъде този герой. И това ще бъде... Кой, кой, кой? Отново Генджи, но не може. А да, преди малко отворих лутбокс и си купих легендари, паднаха ми се пари и си купих легендари скин за... за Reinhardt. Така, и хора, до тук ще приключим с този епизод. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, стопете лайк бутона, абонирайте се за канала ми. Ако искате, оставете по един коментар. Абонирайте се на канала на MTGersBG Gamers. Линкът е долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай, бай!